Здравейте, хора, днес ще играем Happy Wheels. Ой, всичко работи. Така, това е първи епизод на Happy Wheels, който най-вероятно няма да е последен, защото ми се игра играта като цяло. What? Окей, не знам, че съм така нивата. Може би нещо съм направил. Не знам, почта си болтрол. Да. Добре, айде да почваме пък. Ще видим. Така, вземи топката. Не, фак. Така, не съм играл като цяло много играта. Така, 3 болс. Хелп. Ха. Уин. Найс. Така. Да видим iOS 3D Harpoon нещо си. Омага! Холи шит! Е, това вече... Това беше но яко ниво. Ама не съм се регистрирал, майко ще му дам 5, ако можех. Холи шит, това не го беше много яко. Така, hi guys, and third person who made this. Can hear... Дошъл съм тук да... Така, така... Рейд 5. Press this button and restart the level. Да бе. Просто иска да има рейд нивото. Окей, не мога да го оправя сега това. Защо е така? Омага, това... Защо е така? Не знам, ще по рейтинг е... Не знам като цяло, защо е така. Това ниво. What? Така. Save, replay for mark. Това беше тъпо. Това го видях. Just do it. Bet if you win. What? Що не скочих? А, то май трябва такова да се задържи. Ага, какъм. Фак. Стигай. Уа. О май гад. И кво? Значи трябва да го скоча. Го... Не. Добре. Абе, това... Ти сериозно ли? Е, окей, де... Аре. Окей. Това ниво няма аз съобщам да го минавам. Защото болтро го видях. Ideal level. My idea. Type in passcode. Go. What? Chat room. Plus passcode. Hey bro. What? Wanna build? Yes. Значи я... Hello, hi bro. Wanna build? Yes. What? Build with others. Place the... Place it. Това е много яко. Това ниво също е много яко. Ми това са най-добрите нива, така че press up to win my level.
Oh, holy shit. Емисия. Умрях. Това не е честно сега. Окей, ще опитам пак. Защото това изглежда супер яхта. Найс, найс. Това беше много яко. Много яко беше това. Bottle Run Hard. Така. Ще видим колко е трудно. Ай, давай, давай, давай! Давай! Фак, окей. Втори опит. Детето не е важно. Не. Ай, не сме Госо. Можем. Госо! Давай. То да умира. Да умира, че заслужава да живее. Аре, бе. Акбар! Ага, почти го минах тук, припомня, то сигурно. Акбар! А, не, а... Е, стоеш там, не? Ага! Вече как хакнахме играта. Тук хакнахме... О, сто са хаква! О, изи! О, това пак също трое китс. О! If you get the boy in here. What? Аре? О! Е. Значи... Един е как... Не си лиш чета пак? Ага, ба... Не. Давай! Давай, синко! Ей ти, кръка! Що не мога да стигна, бе, тъпанар? О! Ари, бе! О! Влезе! Ари, влезе! Както и да е, това не е толкова интересно. Така, едно влезе, така че горе да се чета. Пого джамп. Така. Пол хард. What? Нуп. Ти е вас направено яко. Very good. Така, сега ще го скочим. Не. Стани, бе. What? Аре. Ага. Така, аз съм много слабка цяло. Мага. О, фак. Така за малко. Аре, бе. Ще не мога задържа. Аре, де. Окей, горе до разбрах как да го направя. Оф, боже. What the fuck? Не бе, букук. Окей. Не бе... Оф, мага, мага бе! Аре, ставай! Ставай, генчо! Добре, що... What? Може би трябва да си на спейса. Оф, тук нищо не направих. О, мага бе! Така, найс. Така е, това няма много мина. Про! Найс! Ох, фак. О, тия са се трудни.
Не, не ставам, не ставам, не ставам. Ох, това беше клоус доста. Ареста не бе. Така. Не. Фак. Аре бе, аре, няма казвам нищо. Нищичко. Скочи го бе! Олигофрен тъп. Така. Ай сега, тук го правим. Задръж се с тази глава. О, как се хванах шапката. Тя ще мине, тя ще мине. Да. Окей, така, фак. Това ниво ми отне, само да видим тук. Някой ми пише в лигата. Нищо важно. Така, това ниво така ли иначе да кажа, че... Съм го минал тук, само как се получи. Да, най-вероятно това, ма нищо. Докъде бях стигнал, аре, това. Оф, това е ако тъпо не влизам. Погумен също, харпуни. Риб. Главата отиде, да кажем, че съм го минал. Клик паркур. Клик паркур. Ехо. Клик. Клик. Ко трябва натисна? Клик паркур. What? Окей. Lose your speed. Окей. Всяко. Ох, това ще диште ми дава. What? Start. What? О, найс. Ха, о, това е много яко. Окей, това е... Така. Thanks for playing, найс. Rope swing medium. Опа, да, тук трябва да задържам. Айде. Ах, ба! Не. О, добре. Добре. Така, беше добре. World's record car jump. What? What? Ей, това ще го мина, това е лесно. Така, сега. Малко се да силваме. И ала хакба! Минам го, минам го, минам го. Ей, сега бе. Айде. О! О! Ти си шест кули. Ов даже тук... Ох, колко съм слаб.
Това беше много брутално. Айде сега. Ох, айде, айде. Айде. Айде! О, найс, окей. Знам от кой път, но... го минахме. Нещо си. Прес спейсбар. Окей, това е лесно. А, окей, добре, те се събират, окей. Но... те... окей, дай пак. Е, така малко, малко по малко. Найс. Изи гейм. Не знам, stop this guys. Stop this glitches and I should do something real with your life. Right first. Start. It's fake. Да, оф, да, няма да рейтвам, не съм тъп. Kill your boss. Кош е това? Окей. Kill your boss. Оф, ариде. Пак ли това? Ох, колко порени. Glitch, save yourself. Even... е, не ми занимава тук да мисля много. Deadpool quiz, я. Deadpool quiz. Ой, какво? Не взях въпроса. Аз не взях въпроса. Не. Ари де. Бля, това е много тъпо направено. When was the Deadpool movie released in US? Аз видях, че това е отговора. Така че фак, аре. Да. When was Deadpool first appearance in Marvel? Късно е било 100%, значи... или 2001, или 1991. Ай, тука. Окей, okay, easy. Who the main actor from Deadpool the movie? А, това е кой актьора ми? Николас Кейдж. Не съм сигурен, обаче, ах, бар, не. Тъй, няма да занимавам сега да ги минам другите, но беше яко. Харпун Додж 4. Ай, йоло! Вот. А, окей, аз ще минат по тия. О, добре. Така. Окей. Ариде. Бъгаво. Супер джетпак скилз. А, да ето това преди малко. Минах същото горе-долу. Окей. Изи. Предполагам, пак ти е го пусти. Робсвинг Про. Аре. Айде. Окей, okay, ами мисля това да той епизод, защото така саха може би достатъчно нива. Така че ако поехали да дадете по един лайк за още такива клипша на Хефилус, които аз ще правя 100%. И така до следващия път. Хейсти клипа пак или се абонирайте и коментирайте.